За всички, които не са на Малдивите, а са в студовете с запушени носове, беше днешната арома среща в Нероли. Да, трябва да се научим как да си подпомагаме организма с естествени материали. Именно това правят етеричните масла, като по естествен начин помагат да се грижим за себе си. Съвсем накратко, не както за жива среща, ще ви кажа някои трикове и някои основни масла, които да ползвате за носовете, за чисто дишане. С етерични масла, начините, по които можете да си помагате, това е като се изработи специален бленд, който е смесица между базово масло и конкретните подходящи етерични масла. Много често това е комбинация от няколко етерични масла. С този бленд се маже тук на носа, на синусите под формата на пеперуда, знаете, че са. Може да се дифузират етеричните масла или, например, едно масло за чисто дишане. Това е ментата. Вземате една мента, капвате на ръката си. Една капка е абсолютно достатъчна. Раздвижвате, разкривате ръце с затворени очи задължително, защото иначе ще ви залюти на очите. Вдишвате. И пак, докато усетите ментата ето тук. Това масло върши чудеса. Отпушва носоглътката и забравяте, че сте имали даже запушен нос. Това е мента. Изключително масло. Друг трик, който мога да ви дам, е с маслото от евкалипт. То за мен също върши чудеса и особено видно е, когато се случи през нощта да ти се запуши носа или на детенце, което е над 3-4 годинки. Няма да будите никой, няма да слагате капки за нос, просто вземате маслото от мента, капвате на самата възглавница една-две капки в близост до човека, който е с запушен нос и чудесата се случват в рамките на няколко минути. Просто е вълшебно. Наистина отпушва носа многократно пъти, изпробвано и изпитано. Разкошно масло. Много силно. И няма как да не включа тук маслото от чайно дърво. Чайното дърво е антибактериално масло. Това е убиецът на всякакви бактерии и вируси. Винаги го включвайте в бленда си за нос. Не може да минем в бленда с лимон. Лимон и всички цитруси като цяло, те детоксикират, т.е. валят всичко излишно, което е навън. Мента, евкалипт, чайно дърво и лимон. Запомнете ги, използвайте ги. Заповядайте на следваща среща, която планирам да бъде свързана с храносмилателната система и кои масла помагат. Отново ще се включа тук с няколко идеи. А пък ако имате нужда от готов бленд или консултация, свържете се с мен. Ще си направим консултацията, ще ми споделите от какво имате нужда, ще ви забъркам разкошни блендове и ще ви ги изпратя. Сега ви пожелавам една прекрасна съботна вечер с любимите хора. Чао!